Така, добре, би ли ми обяснил как ще стане при положение, че ще вземе по 500 евро заплата, а хляба ще е пак 2 евро. И тук сега не можеш да смяташ. Ако е 2 лева, ще пише вече, когато въведат еврото, ще има ценоразпис. Ще пише примерно 2 лева и долу ще пише 1 евро. Не може сега яденето да остане евро, нали, колкото лева, толкова евро, пък заплатата ти да падне. И зато, че не дейте да будалкате хората, не дейте да лъжите. Знайте много добре, че на лъжата краката са къси. Вие цял живот, господа русопути, сте ни пречили. Цял живот сте ни дърпали назад да сме далече от Европа. Но дойде вашия край. Сега, когато въведат еврото, нещата ще се поправят. И да видим как ще узаконите тези нелегални пари, тези черни пари, които ги хвърлят от терасите на алоизмамниците. Откъде ги имате? Защо моята майка, и тя е пенсионерка, тя защо няма че да ми хвърля, аз ще застана под терасата, майко, хвърля ми 10 000 лева, 20 000. Откъде ги имат тия бабички? Откъде? Защо моята майка няма, като цял живот е работила, откакто се помни, даже тогава нямала навършени 16, когато е започнала да работи. Зато и, че пригответе си да си узаконявате парите. Защото има сега някои, имат незаконни пари, няма как да ги узаконят и говорят тук лъжа. Той щял да бъде толкова много скъпо да плащат хората. Няма да плащате каргите. Сега ще ви дам един пример. Когато говорихме Шенген, искаме Шенген, отворени граници, бежанците, много той много. А сега всеки от вас да се отговори на въпроса. От 1 януари влязахме в Шенген, отворихме границите. Защо няма нито един бежанец хванат, който е влязал от Турция? Защо няма? Хайде, отговорете, бе. Хайде да видя. Защо нито един до сега не е хванат? Защо спря трафика на бежанци? Я ми обяснете да чуя. Айде. Чакам ва. Обяснете ми да видим. Защо няма? Защо няма? Да ви кажа ли защо? Когато влезем в Шенген, тук ви обяснявахме надълго и на широко, че ще бъде добре. Че няма да има бежанци. Те, повече свободно ще си минават. Айде, що не минават сега свободно? Айде да обяснете ми да видя. Нали сте много образовани, нали сте много грамотни? Защо няма навлизане на беженци от Турция? Защо няма? Сега ще ви кажа, защото всяка държава прати най-добрите си митничари, най-добрите си гранични полицаи, най-добрите си те са експерти там по митници и така нататък. Франция прати, Чехия прати, Унгария прати. Най-добрите дойдоха и в момента съвместно пазят общата граница, европейската. И нашите митничари не могат да правят далавери. Айде да правят далавери. Айде да видя. И сега също ще стане с еврото. Сега хленчите правите ми са на той. Когато въведат еврото, тогава Централната европейска банка ще проследява всяка банкнота по серийните номера, къде отива, как отива. Това означава, всяка държава ще прати най-добрите специалисти, финансисти в България да следят да не се краде евро. И това да видя как ще имате незаконни доходи, как ще имате незаконни пари, как ще ги хвърляте от терасата. Тогава да искам да ги видя тяло измами. Искам тогава да видя тези политици как ще крадат. Да видим, ще влизат ли в затвора, няма ли, защото те няма да жалят нашите политици. Директно в Европрокуратурата ще сезират. Ето, то се открадна евро за асфалта, то се открадна за той. Вижте как ще се оправят нещата. И зато и не дейте да лъжите хората. Искаме еврото, искаме да дойдат специалисти от цяла Европа, най-добрите да дойдат тук в България и да следят еврото, какво става с еврото. Да следят за спекулации, как дигат умишлено цените. Айде да видим. И престанете да лъжите хората, господа русопути.